Подозирал ли Радан Кънев какъв бум ще предизвика с обращението си бай хуй към премиера Борисов? Едва ли. Но не мога да разбера плювачите, казвам ви. Особено от пеевските медии. Абе, тия хора да не би да се мислят за благородни девици от пансион, ако се мислят да престанат, че някой най-сетне ще повика санитарите. Байхой е казармено обращение, както ми казаха. Изразява не обида, а снисходително отношение към оня дет се прави на много велик заради фуражката. Да, не е благозвучно. Обаче, пасва на казармените порядки, които премиерът Борисов се опитва да въведе напоследък в българския обществен коптор. Ама не му се получава много, защото във втория си мандат той самият има голям принос за бъркотиите в него. Затова, колкото и да се кара по телевизора, да хока народа, да заплашва министрите си от остатъчния реформаторски блок с отстрел, наистина ти идва да го питаш: абе, байхой, какво става? То така направи и Радан. Какво става, бе? Нахлуваш в парламента като за строева подготовка. Депутатите ти козируват с изменени лица. Уж шефката на Народното събрание Цецка Цачева се стяга за главнокомандващ, пък ти май вече си се самопроизвел в такъв. Да не би да си отменил държавното устройство, а? И да не би демонстрациите на еднолична власт да не са неприлични. Особено на фона на изпълненията в парламента и в правителството, които лично режисираш. И защо тогава Радан Кънев да е нарушил добрия тон? Ма какво да кажем пък за главния прокурор Цацаров тогава? Не се ли държи този човек като фелдфебел, който си въобразява, че може да вкара в карцера цивилни граждани, понеже си отваряли устата без негово разрешение? Да заплашваш председателя на Софийския градски съд, Кълпакчиев, с порицание пред знамето, защото се изказвал в медиите на подсъдими олигарси, това го няма и в казармата. Направо си е мечта за изселване на непокорните във възпитателен лагер тип Белене. Как да не му каже човек на главния прокурор: байхой, споко, объркал си епохите. Радан без да иска отприщи неочакван изблик на освежаващ политически хумор, а това е здравословно в болно време като нашето. Някой се сети, че една красива китайска манекенка се казвала байхой, което всъщност извисява нецензурния български лав до неподозирани естетически висоти. Беше смехотворно да плашат Радан с наказание от СЕМ. Този орган все още не е военен трибунал, доколкото знам. Макар че неговите злополучни членки да се изживяват като наказателен отряд срещу омразни медии, на които дърпат шалтера. Но не върви да ги наречеш дори байхой. Подхождат им по-други епитети, наистина неподходящи за ефир. Ама тя и вице-премиерката Румяна Бъчварова отхвърли ядосан от това обращение към себе си. Обаче в този случай, знае ли човек, живеем във времена на невероятни превъплъщения. Една силна социоложка се превърна в слаб силов министър. Това е като в онзи казармен виц. Филмът не бил шведски, а съветски. И не се казвал бащата на войника, а баба дала на войника. Друг нашенец пък предложи нова историческа периодизация на живота в България. При бай Ганю, при бай Тошо и при бай Хуй. Как човек да не се плесне по челото? Звучи доста правдоподобно тази подредба на времена и нрави. Приносът е на Радан. Може да не го е търсил, но нито една негова политическа реч не се е радвала на такъв оглушителен ефект. Дори най-опозиционната, дори най-заядливата, дори най-правдивата или пък самоубийствена в духа на оня исторически компромис, заради който реформаторите клекнаха на ГЕРБ и ДПС за орязването на съдебната реформа.
Играха го възпитано тогава и загубиха авторитет. Опитите за коалиционно превъзпитание им навредиха много повече, отколкото хулиганската закачка на Радан в ефир оня ден. А когато понече да се измъкне от усмирителната риза на политическото съглашателство, помните ли какво стана? Пеевската медийна машина го заля с порнографска помия. Разтерзаха го публично, намеквайки подло, че Борисов няма нищо против гаврата с довчерашен партньор, за да не му се пречка по терена на прокламираната стабилност. Дали пък защото зад нея не се криеше един друг, бай хуй. Този път с величавия образ на Пеевски, но с надянат на главата презерватив от грижовната прокуратура. Само и само да бъде опазена тайната на погрома върху КТБ, прокурорско-премиерската омерта във властта и бруталното изнасилване на общественото мнение по всичките тези поводи. За нещастие, тъкмо Радановата партия легитимира Борисов в очите на Европа като десен и като реформатор в началото на втория му мандат. Много хора от нас се хванаха, а Радан си плати цената на компромиса с омаскаряване и с маргинализация. Сега това байхуй им го върна тъпкано, подобно на хлапак, който с прашката си оцелва в челото мазен великан. Нещо като Давид и Голиат в една изтрещяла държава, чиято политическа каста вече не се свени публично да показва среден пръст на демократичния ред, на законността, на елементарната справедливост. И да ви кажа, и яд ме е, че Радан Кънев се извини за вече знаменитият израз байхуй. Каза, че се извинява не на Борисов, а на Нова телевизия и Виктор Николаев, сякаш те пък са някакви девственици в бардак. Няма такива тук. Затова извиненията не вършат работа. Издават плахост и комплекси, а трябва да е обратното, Радане. Да изчистваш радикално собствената си позиция в противовес на мръсотията, в която затъва българският политически живот. По парадокс, понякога това става с помощта на мръсни думи. Защото по-добре мръсни, отколкото лъжливи. Нали така?